Добре, че не е клип. Моля те, прости ми! Аз ти казах истината! Аз много те обичам! За съжаление, аз съм лесбийка, правих се на мъжока много години. Най-накрая и реших да ти призная същността ми. Ето ме, имам цици! Да, така е! Ама Виктория, нека да тук така... Така съм готин гей перат. Готите Леброн! Бързо, готи корема! Той карака бум-бум-бум. Ако съм Рамбо, една му приятелка, дай да му. Да. Извинете, имате ли ножица? Ножица имате ли? А нещо остро? О, Да, мозъка си! Дидо Боксима! Спомени!